Чакай! Ръм. Пам. Искате ли да видите въздушен ритник? Ако искате да видите... Ела тук, Дани! Ела тука! Аре бе, братчет! Въпреки, че си ми брат. Аре, идвай! Искам ти да ритнеш, а аз да те снимам или обратно. Кое избираш? Да, аз да видя. Ама не, чакай, аз ще ти кажа кога. Секси към мене. Не, чакай, не! Трябва да изчиста образа.